Здравейте! Казвам се Диана и се занимавам от десетилетия с енергийни практики, включително с енергийната хармонизация на свещени места или места на силата. Това са места, в които се усеща в по-голяма степен жизнената сила и енергията на Земята. Когато те се хармонизират, енергията се разпределя по-равномерно и подхранва, и центрира, и балансира повече хора по по-справедлив начин. Когато през май месец, миналия месец, се озовах на светилището Вратата на богинята Майка в Централна България, близо до град Казанлък, всъщност правих такава енергийна хармонизация на място. Докато я правих, с мен се свърза Сев Трети, владетелят и основателят исторически на Удриското царство. Това всъщност е най-голямото държавно обединение по нашите земи от 4 век преди новата ера. Удриското царство е заемало огромна територия и е имало за столица град Севтополис. Самия град е открит в близост до град Казанлък през 1948 година от археолози, които в продължение на години го разучават и изследват, тъй като е много добре запазен. През 1953 година обаче, въпреки това, е взето решение за неговото потопяване с цел изграждане на нов язовир, който по-настоящем носи името язовир Копринка. Когато Сев Трети се свърза с мен, той изрази очудването си, че ние, сегашния български народ, които се явяваме неговите наследници, не приемаме и не заявяваме правата си над непреходните ценности и несметни богатства, които той ни е оставил, които ни е завещал според своите традиции и според всички правила, които тогава правилно и детайлно е следвал. Тези несметни богатства и непреходни ценности са чест, достоинство, вярност към себе си, вярност към род и народ. Според него, настоящата ситуация на отчужденост от самите себе си, чувството, че сме чужденци и неприети в собственото си общество и държава, стои и има за своя причина и основание неприемането на цялостното ни историческо минало, на истинските ни корени, липсата на приемственост и пряка връзка с тези, които са наши предци. Той ме покани отново да направя нова енергийна хармонизация в Деня на Слънцето, Деня на лятното слънцестоене, 21 юни, когато да се хармонизира и активизира самото светилище Вратата на богинята Майка, което от своя страна е свързано с всички светилища, посветени на богинята Майка от тази епоха. Така че ще бъдат активизирани всички те. Ще се отключат тези кодове, тези непреходни стойности на чест, достоинство, вярност към себе си, приемане на себе си. Имаме уникалната възможност да участваме в това, да приемаме, да заявим себе си. Аз ще бъда там на място и ви каня вие да си включите от дистанция, енергийно, с намерение, кой както се чувства вдъхновен. Хармонизацията ще започне в 17 часа българско време, в 5 след обед. Повече подробности може да видите и в описанието на това видео. Надявам се да се обърнете към себе си, да се приемете, да ни приемете. Нека сме всички заедно и да приемем собствените си корени, миналото си, себе си, настоящето си. Благодаря ви и прекрасен ден!